Кабинетът прие новата наредба за определене на работоспособността, след като Върховният административен съд отмени до сегашната наредба, териториалните експертни лекарски комисии нямаха база за определене на работоспособността на хората с повече от едно заболяване. С новата наредба се цели създаването на правна регламентация на принципите и критериите на медицинската експертиза, за определяне наличието на временна или трайна неработоспособност работоспособност и на реда за нейното извършване. Това ще осигури уеднаквяване на дейностите, свързани с медицинската експертиза на на територията на цялата страна. Наредбата се прилага и цел да осигури определени права на пациентите. Например, правото им на отсъствие от работа или осигуряване на подходяща работа с цел полагане на оптимални грижи за здравето до неговото пълно или максимално възможно възстановяване. Чрез наредбата се осигурява стабилност и предвидимост на резултатите от нея, което е предпоставка за планиране и прогнозиране на всички полистичащи от медицинската експертиза последствия, включително социалните придобивки и финансови обещетения, които по себе си са обект на прилагане и на други на мотивни документи. Правителството определи също нов размер на социалната пенсия за старост. От 1 юли тя ще нарасне от 118 лева и 14 стотинки на 120 лева. И 98 стотинки.